след като задържаните 5% на общините за изравнителна субсидия за пътища беха преведени. Това ни даде възможност да бъдем по-мобилни, най-вече в звената, които са на местна издръжка. Към тази част на годината всички необходими обезщетения, допълнителни плащания са в ход, така че смятам съвсем спокойно, че всичките около 1500 човека, хора, които работят в 64 второстепенни звена, могат спокойно да срещнат празниците и искам да ги успокоя предварително, че не се надявам и няма да има такива проблеми. Технологичният парк, всъщност това е едната от най-приятните, бих казал, докладни. Защо? Защото ние твърдим, че Монтана е център на или един своеобразен клъстър на земеделска техника, в което доста българи, както и български и чужди компании, откриват в момента центрове, които са свързани с земеделие и с земеделска техника. На практика Монтана е един от 5 града в България, в които се съсредоточават така желанията за инвестиции на различни фирми. Бих споменал и Opticom, и John Deere, и Bull Agro, и Titan Machinery, изобщо. За това така съм доволен, че тези хора също проявиха интерес към това да инвестират за развитие на бизнеса си в технологичния парк, което ще доведе до нови работни места, което ще доведе до това ние да имаме един завършен център за подобни така дейности, които са свързани с земеделие и с земеделска техника. Още по-ми е приятно, че говорих и с Opticom, и с John Deere, и с швейцарците на Полемонт, които също закупиха терени там. Предложението в Враца, нали, другия ни град, който така представлява интерес в Северо-Западна България на големите фирми, е дори за цени много по-ниски, да не кажа и символични в някои от тези дейности, докато все пак интереса на тези фирми остава тук в Монтана. При нас са проведени, направена е оценка, така че съм доволен, че те избраха Монтана, след като имаше възможност да избират други градове, където цената на терена е по-малка. На практика, с заявения интерес на тези 3 или 4 фирми, които очаквам, разбира се, това нещо сега да го потвърдят, с немско участие, с американско, с българско, смятам, че почти няма да остане свободна площ в нашия технологичен парк. Тези, които се съмняваха в това дали е добре, че е бил изграден, вие знаете, парка на площ от 85 км се намира по пътя за Лом, по републиканския път за Лом. На практика аз очаквам в следващата година, година и половина, да израсне като едно място, където хората ще развиват бизнеса си, където ще има повече работни места. Искрено се надявам това нещо да се случи. Thank you.